когато обвинението маскира истината. Енергийна завеса и духовна проверка. Здравейте, вие сте Сива Грин. Представете си енергийно поле около всеки човек. Аурата. Тя вибрира с нашите мисли, емоции, с нашите намерения. Когато някой ви обвинява несправедливо, това не е просто словесна атака, а често представлява опит да се създаде енергийна завеса, която да прикрие собствените му действия и вътрешни състояния. В духовен план това е момент за дълбока проверка, както за обвиняващия, така и за обвинения. Обвинението, особено неоснователното такова, е форма на енергийно изтласкване. Човекът, който ви атакува, често е обременен от собствената си вина, от собствения си срам или страх. Страх от разкриване. Вместо да се изправи пред тези неприятни емоции и да поема отговорност за действията си, той ги проектира върху вас. Или тя, разбира се. Това е енергиен трансфер се нарича, в който другия се опитва да прехвърли негативната енергия върху вас, за да се почувства по-лек или да отклони вниманието от себе си. Представете си го като димна завеса. Обвиненият е димът, който пуска, за да замъгли истината и да скрие пожара така на собствените си грешки или тайни. Енергийно вие може да почувствате тази атака като внезапен натиск, дисбаланс или дори физически дискомфорт, защото чуждата негативна енергия се опитва да наруши вашата хармония. Урок за разпознаване и състрадание. От духовна гледна точка подобната ситуация е ценен урок за разпознаване на енергийните модели за развитие на страданието. Разпознаваме го, научаваме се да различаваме истинските обвинения, които могат да бъдат конструктивна обратна връзка, от друга от манипулативните атаки, целящи да отклонят вниманието. Интуицията ни играе ключова роля, приятели и прекрасни мои доверители. Ако обвинението ви кара да се чувствате объркани, несправедливо наранени или усещате неискреност в думите на другия, това може да е знак на енергийна манипулация. Състраданието. Въпреки че е трудно, е важно да се опитаме да разберем обвиняващия. Неговите действия често са продиктувани от вътрешна болка и неспособност да се справи с тази болка, с тази истина. Това не оправдава несправедливото му поведение, но ни помага да запазим сърцето отворено и да не се поддаваме на негативната енергия. Състраданието не означава приемане на лъжата, а разбиране на човешката слабост. Прекрасни. Тук сега ще ви дам няколко енергийни инструмента за защита и израстване, разбира се. В такава ситуация е важно да приложим енергийните инструменти за защита и да използваме момента за духовното израстване, да грабнем този миг и да го преосмислим, да го преработим. Укрепваме връзката си с земята, заземяваме се. Представяме си корени, които растат от краката ни дълбоко към земята, поглъщайки негативната енергия и ни зареждат с устойчивост. Това е заземяването. Има защита с светлина. Визуализирайте ярка бяла или златна светлина, която ви обгръща като защитно кълбо. Тази светлина отблъсква негативната енергия и запазва вашата аура чиста. Можете да ползвате емоционална дистанция. Опитайте се
Да не се въвличате емоционално в обвиненията. Наблюдавайте ги отстрани, без да им позволявате да проникнат дълбоко във вас и знайте своята истина и не позволявайте на чуждите страхове да ви определят. Може да си имате и утвърждения. Повтаряйте си като нещо като аз съм истината, аз съм защитен, аз излъчвам светлина и любов. Тези позитивни утвърждения укрепват вашата енергийна вибрация, вашите кодове. Буквално вие прекодирате съзнанието си, начина си на мислене. И не на последно място трябва да добавиме прошката. Прошката към себе си, дори да сте обвинени несправедливо. Може да почувствате вина или съмнение в самия себе си, въпреки че знаете, че вие не сте виновен. Простете си за тези чувства и знайте, че не носите отговорност за действията на другите. Това е изпитание, това е едно духовно израстване, наше духовно израстване чрез изпитание. Този тип ситуация е духовно изпитание, приятели, и ни учи на ценни уроци. Примерно разграничаване на истината от лъжата. Развиваме по-остро чувство за истина и се научаваме да се доверяваме на вътрешния си глас. Примерно укрепваме вътрешната си сила. Преминаваме през несправедливи обвинения, ставаме по-устойчиви и по-уверени в себе си. Примерно развиваме състрадание, прекрасни. Учим се да виждаме отвъд повърхностното поведение и да разбираме дълбоките причини за чуждите действия. Освобождаваме се от кармични връзки също. Ако често попадаме в подобни ситуации, може да е знак за неразрешени кармични модели, които трябва да осъзнаем и да освободим. Ако вие имате нещо такова, не се колебайте да ми пишете. Много трудно сам човек да ги преработи. В заключение ще кажа, че когато някой ви обвинява в нещо, което не сте направили, помнете, че често това е отражение на неговите вътрешни борби и е опит да скрие собствените си действия. От енергийна гледна точка това е опит за прехвърляне на негативна енергия, но от духовна гледна точка това е възможност за вас да укрепите вътрешната си светлина, да развиете мъдрост, да развиете състрадание и да се научите да разпознавате истината. Използвайте тези моменти като катализатор за енергийното и духовното израстване, оставяйки центрирани във вашата собствена истина, прекрасни. Не се колебайте и знайте, че това, което чувствате, вътрешния глас, духът, това, което духът ви казва, това е истината. Много хора ще се опитват да ви вменяват вини, да ви вменяват лъжи и неистини. Вие трябва да сте достатъчно заземени, достатъчно в баланс да бъдат дух, душа и тяло, за да успеете да разграничите, кога някой прехвърля своите собствени дисбаланси на вас. Вие бяхте Сива Грин. Последвайте ме тук, последвайте ме в YouTube, заповядайте във Facebook групата ни, в TikTok групата ни за взаимна самопомощ и подкрепа. Обичам ви, прекрасни. Приятен ден!